Абе, брат. Аре правим редонотика пак, бе. Ай. Ма нямаме токени, чакай сега. Последно какво? 701? 701 е числото, което търсим, да. Представете си го и вие с нас. 701. Имаме точица. Там трябва да намерим номер 701. Тръгваме. Да видим нали ще го има. Ай! Има. 601 ли имаш там? Много се приближаваме нещо. 7-6 не е това. То е 1,70 кг, не е много конкретно. Но да, реално ги има и трите. И са заедно. 7-1-0 виждаме там. Пак е клоус. 8-0-1. Какъв е шанс? Въобще не е крипи. $9.01. Моля? С малко повече въображение. Това си 7.01. Направо си 7.01. Приемаме ли го? 7.01. То не е нужно да е точно. 7.01.